правиш да просто си го направя най-просто, да не хвърля вода да мокри пистата. Защото само го тествам. Тук ти е на автоматично пускане. Всичко е затворено на маркучи, кабели връзани горе с ковите. Всичко е вързано. Програма. Това е направено, да не качиш нагоре. Гледай! Този сълник. Трябва да има вода. Този сълник. Трябва да има вода. Добре. Този. Трябва да има вода. Нема ли да се запали, става чист. Да. По-оплазва. Тук. Трябва параметър. Трябва да направим 25 бара. И тогава почваме да отваряме по-малко този кръг. Добре. Да, и тя си го върне тук. И си го върне тук. И сега като отворя. Отваряме малко. Тук. Значи отваряме малко, примерно 10 литра, чакаме 10 литра, чакаме. И разпитаме. Той там. И долу. Отваряме. Малко. Четири. 5. 8. 10, 11. Завърта се, като замърсен филтъра, става червено. Става червено. Стана червено. Малко не. Натискаш тук. Да. Видите как трябва да Чисти го. там погледни. И го чисти. И го чисти. Карам ръцете. И сега този компресор е тук. Той излъчва. Отваря, но отвори. Да.
Супер, да, го виж къде си Идеално трупка е. отпред, точно перфектно. Супер е, тук че направи пъти камера. Да. Банда, стана някаква авария, компютъра показа, че има много проблеми и сега с моят колега Милчо отиваме да проверим какво се случва. Времето е тегаво, минус 10, но има и по-тегави дни. Ето като шоуто изглежда. Обърнала вятъра. По-екстремна ситуация, дах грешка урадията и както виждате това урадие отдеве, където снимах, в момента не работи. Дава грешка. И сега ще разрешим този проблем. 12:15 през нощта стана авария, ходихме, проверихме всичките уредия. Не знаем защо всичко изведнъж започна да спира. 11 уредия изведнъж спряха да работят. Ходихме, проверихме ги. И сега сме в помпеното. И продължаваме проверката. Бяхме стигнали капацитет 40 литра в секунда. Може да си представите колко са 40 литра в секунда уредията разпръскват по пистата. Но в момента всичко спря и ще трябва да рестартираме цялата система наново. Какво са стари? В момента е 2:12, 13, 14, 15. Вече не знам колко. Обаче с Биле отиваме да поправим още една авария. Просто е нещо нормално, когато стартираш системата, да се получават такива ситуации. За мен е първата нощна смяна и това е брутално бойно кръщене. Яко на ръчката, бати и това. Ръчна изработка. Да, празен е. До сега фукаше.
е някъде около минус 13-14. Машините замръзнаха заради аварията. Сега се налага да ги разтопява с горелка. Първи декември, 6 часа. Добро утро. Шест и половина сутринта, 31 декември. Подкарахме и това уредие, но ръчно. Минус 15. И машините отказват да работят, но ние не. Да вземе нещо друго, да изчупаме и пушката. Да, ще изчукам с това. Кое? Трактор.